Добре дошли още веднъж. Това е цикъл семинари за личностно усъвършенстване, най-общо казано. Тези семинари са за хора, които по един или друг начин вече са тръгнали по пътя към себе си, нуждаят се от някаква вътрешна промяна и по някакъв начин вече са разбрали, че промяната зависи само от тях самите. Ако човек иска да промени обстоятелствата в своя живот, взаимоотношенията или всичко това, което той смята, че се нуждае от корекция, единственият начин да направи това е тръгвайки отвътре навън и никога по обратния път. Нашите семинари скъсяват дистанцията между нас самите и нашето вътрешно аз, нашата истинска същност. Едва ли вече някой се съмнява, че ние не сме просто сбор механичен от органи, системи, съдове, нерви, мускули, стави, кости, сухожилия, т.е. всички атрибути на физическото тяло, а сме нещо много повече от това. Съвсем доскоро всички ние мислехме, че човекът е просто един механичен сбор и ако някоя част от нас се разболее или излезе от строя, най-простият начин човек да оздравее, тя да бъде заменена или по някакъв начин повлияна чрез външно средство. Дали ще бъдат медикаменти, дали ще бъде нещо друго, Норбеков го нарича външна хуманитарна помощ. Все повече обаче и все повече хора разбират, че освен физически тела, ние имаме и души, имаме и дух и представляваме сбор от всичко това. Кой е най-прекият път човек да подобрява здравето си, да постига това, което иска в живота си, да постига целите си? Най-прекият път е, ако тръгне да изучава себе си и да разбере механизмите, по които работи Вселената. Те са същите, по които работи и човешкото същество. Знаете тази древна мисъл, че микрокосмосът отразява макрокосмосът, т.е. човекът отразява Вселената. Много древни знания, много древни школи, много древни системи ни предлагат знания в тази посока. Възниква въпросът как да се ориентираме във всичко това и дали въобще по силите ни да се ориентираме, да усвоим всички тези знания, да ги използваме, така че те да работят в живота ни. Очевидно, че с оглед на това, че всеки от нас се занимава и с различни неща, не винаги успяваме да правим това. Затова на тези семинари моята идея е да се учим и на практически неща, за това как да променяме нашето състояние, нашата вибрация. Ще говорим и за вибрации, ще говорим и за енергии, ще говорим за неща, които не са особено популярни, може би, за повечето хора, и затова искам всички вие да отворите съзнанието си, да отворите умовете си и да знаете, че това, което днес можем да научим или да чуем и да видим написано, не е нещо, което може да се чуе и да се види във всеки един момент и навсякъде. Има достатъчно литература по въпроса, но човекът понякога наистина се обърква в цялото това море от информация. Много обичам една книга и това е книгата "Разговори с Бога". Препоръчваме на всеки. Ако тази мисъл ви звучи странно, трябва да знаем, че наистина никой от нас не получава нещо, което самия той не е поискал. Колкото и странно да ни звучи това. Ако все още има хора, които мислят, че обстоятелствата, които преживяваме, са нещо случайно, идват случайно в живота ни, че болестите са нещо случайно, че нещастните случаи са нещо случайно, че лошо стеклите се обстоятелства възникват така просто от нищото, трябва да се разделим с тази идея и да знаем, че всичко това, което ни се случва, е отражение на нашия вътрешен свят, на нашите мисли, на нашите чувства и на нашето емоционално състояние. Защо обаче това не го забелязваме на пръв поглед? Не го забелязваме, защото съществува едно понятие като времеви буфер между състоянието, в което сме били в един момент, емоционалното състояние, емоцията, която сме изпитали, и събитието, което тя е предизвикала. Затова ние понякога не можем да видим връзката.
Това обаче за щастие е нещо, което се учи и колкото повече човек напредва по пътя към себе си, толкова по-добре той се научава да прави тези връзки. И да вижда връзките между своето собствено емоционално състояние и събитията в своя живот. И не само събитията, тук имаме предвид също и взаимоотношенията, които човек преживява с определени хора. Нищо в живота ни не става случайно. Затова възниква въпросът как да се научим да управляваме тези събития и да управляваме тези обстоятелства. Дали въобще е възможно това? Всъщност е възможно. С помощта на едни много прости принципи, които не са тайна. Те не са написани навсякъде, на където ни се спира погледа, но всеки от нас може да стигне до тях и може да ги използва. Освен физическата анатомия, за която казах преди малко, има и една друга, както аз се наричам, психоанатомия на човека, и тя се състои от съзнание, за което ние всички знаем, че притежаваме, подсъзнание, за което сме чували, че притежаваме, не го познаваме най-често, и свръхсъзнание. На този етап за нас представлява интерес тази част. Подсъзнанието. Какво има в него? Една тайнствена за повечето хора дума, поради простата причина, че онова, което се намира тук, в повечето случаи остава скрито и недостъпно за тази част – съзнанието. Съзнанието е нещо, което всеки човек, когато се намира в будно състояние, може да определи какво е съзнанието. Всичко това, което виждаме, чуваме, чувстваме, говорим. През цялото време трябва да кажем, че общо взето живота ни минава малко на автопилот, също така минава малко като в полусънно състояние. Не сте ли забелязали как вършим по инерция повечето неща? Ставаме сутрин, отиваме в банята, почти в несъзнателно състояние, слагаме кафето, пускаме телевизора, по този начин даваме достъп до нашето съзнание на всякаква информация, най-разнопосочна, в повечето случаи негативна. После се чудим защо така сме се настроили за деня и защо привличаме съответните обстоятелства. Те са привлечени от мисловните модели, които вече по някакъв начин са закодирани в нашето съзнание. Истината е, че едни такива картини, като тези, които преди малко изброих, как ставаме, как вършим сутрешната си дейност в последователност, в която ни е до болка позната, включват ума на хипнотичен режим на работа. Този хипнотичен режим на работа изобщо не ни прави никаква добра услуга, защото нашия ден продължава като на автопилот. Това, което управлява всъщност съзнанието, това са подсъзнателните ни модели. В подсъзнанието се складира цялата информация, която ние имаме за света, за Вселената, за нас като човешки същества. Голяма част от тази информация ние сме възприели в ранното си детство, от родителите, от учителите. Голяма част от тази информация ние носим със себе си от минали животи. Голяма част от тази информация под формата на неизживени негативни емоции се е натрупала тук, затрупала се, преживели сме нещо, което после не сме отработили, проявило се под формата на някакъв физически симптом в нашите тела, ние не сме обърнали внимание и по този начин то е останало затрупано тук. Подсъзнанието е като едно хранилище на всички тези мисловни модели. Хубавото е, че познавайки това, ние можем да изградим нови мисловни модели и можем да работим с тях. Това е целта и на нашите семинари, и на нашите обучения.